Как ще ми играем? Нищо не виждам. Вика спери. Часа ни дойде. Следващия, моля. Здравейте. Имаме час при доктор Димитрова в 3 часа. Може ли имена на пациента? Сърджан Кизмов. Да, на втория етаж, 230 кабинет. Добре, благодаря. На вас. Добре, значи да разберам, че намалението на зрението е започнало от днес. Да, почти нищо не виждам. От днес. Вчера всичко беше наред. Вчера се виждах нормално. Болка изпитвахте ли, главоболие? Не, нищо. Само единствено зрението е намалено. Да. Като мъгливо. Да, не виждам. Добре, а някакви лекарства приемате ли? Не, никакви лекарства не трябва. Всъщност, преди около месец приемаш ли спрей за нос? Да, бях леко болнат, но какво беше лекарство? Също беше носонец. Добре. Добре, хайде с мен да направим едно изследване и ще уточним неща. Здравейте. Здравейте. Да, служете си бърдичката тук на учебното. Ето така. Като малък аз да стана лекар почвам. Но взех, че стана такива. Добре, значи готови сме. Забелязва се като течност в очното дъно. Ще е необходимо да направим още едно изследване, за да може да поставим окончателната диагноза. Само трябва да отидем в другия кабинет. А ще виждам ли пак? Естествено, разбира се. Добре. Елате сме. Заповядайте. Благодаря. Тук да седна? Да. Може да поставите бързичката тук и да допрете челото. Точно така. Сега ще направим усъче, за да изследваме по-внимателно очното дъно. Виждате ли слънце? Да. Добре. Добре, значи това е резултатът от ОСТ изследването ви. Забелязва се натрупване на течност в ретината. В ежедневието си подложени сте на стрес постоянно. Да, колегите са неграмотни. Сега и жена му мрънка за един померан. Строй 1000 лева и толкова. Аз къща май така не получавах. Разберете, взех за 500 лева. А той починце е толкова малко, нито може да пази къщането нещо. Ама една женска му работа. Красна жена. Добре, диагнозата е най-вероятно според изследванията е централен сериозен хориоретинит. Това сериозно ли е? Не е сериозно. Ще вижда ли? Естествено, да, няма последствия след него. Ще изчакаме на този етап 3 месеца, защото има вероятност течността сама да се резорбира. Къде е течността? Ето тук. Съветвам ви през тези 3 месеца да си дадете една оптимална почивка и след 3 месеца, ако течността не се е резорбирала, ще говорим към лазерно лечение. Ще може ли една бележка за работа? Да, разбира се. Благодаря ви. Здравейте, на контролен преглед е доктор Димитрова. 3 имена. Сърджан Арджанов Кезимов. Втория етаж, 230 кабинет. Благодаря много. Добре. Готови сме, само ако може да се подпишете. Ето тук.
някой влакване, ще се чуем. Добре, благодаря ви много. Чао, чао, лека. Приятен ден. Заповядайте. Здравейте. Как Аз съм сте? за личния преглед. Много благодаря. Първо преглед да правиш личния. Благодаря, нямаше нужда. Зрението ми се оправя вече почти напълно нормално и жената няма доста толкова, колкото преди. И от работа се взех отпуска, починах се малко, срещам. Кученцата как са? За жалост, померанче още в нас, но почти свиква с немското очаква. Чудесно. Благодаря ви много. Аз също благодаря.